Ако става манец, добреш най-добрия влог. Разците ми пак стърчат, съжалявам. Отивам през секцията да го видя малко какво прави, че тук на гости с Джоанката, Даша. Малко да оправим тестовете. И така точно. На Рубик, за първи път ще ходя там. Да съм хол на Рубик. Ешвам дали е яко. Преди да е почнал влога, пред всичко да ви кажа само, че може да поздравите с моя код в elcigari.com Jean10, както и ако някой иска да рекламира нещо във влога, може да ми пише, имейла отдолу съм си го оставил в описанието на клипа и може да го видите. Обаче тук до Рубик са, ама няма никой, бе, майка му да еба. Какъв е този генгстър шит криминал? Сериал. Генгстър шит криминал сериал, няма никой. Има е, как да няма никой. Къде са хората е там? Да се правиш на качил е тъпо. Какво става, маняци? Как си? Как е? Жан съм, брат. Приятно ми е. Йоана? Жан съм, приятно ми е. Да, много яка. Гледай как фокусна само, гледай. Ръката ми, ти. Ръката ми, ти. Направо бива, брат. Ама батерията е много слаба. Мъчетовете са много добре, всичко. Аз знам, намерих това място и викам, къде е това много за тънче. Аз представях някакво арт място такова, че ще направим с... Арт, да. Сега представях някакво мега... Това Рубик е вътре, той тук е арест, той тук е с едно летния Рубик. Ага, да. Горе там. Викам, че е някакво мега експенсив, си го представях такова място. Не, вътре е яко. Отварят само за събития. Аз си мислех, че си бачка всяка вечер. И сега няма да играем PlayStation, Джимейки, такива. Той е добре. Добре. Ще ми се играете на направим нашата. Текенче. Те ли текен? Ай, хубаво, аз това го играем. Всеки път, като се видим, си забравяш нещо. Ами той си, брат. Този път това. Якенче си, още е в логито. Кое? Якито, че още е в логито. Оф, да. Ей, да, брат. Ще е много яко якенце. Трябваше да се го взема поне за мен тогава. Да. Карай, да е жив и здрав. Или на джага ли да те пръсна, или на билярд? На тях ми трябваше четвърти на джага. На кой? Аз на 4 не мога да играя, само един срещу други не мога. Като сме двама и се бъркам, почна да гледам. Гледам на другите фигурици, брат. Не гледам мъч. Ма девятка можеш ли? Или направо осмица? Знаеш, ще играе девятка? От 1 до 9 всички топчета, вкарва се едно първо, после 2, после 3 кашкичи и чак накрая който... Такова, смисъл... Ай, осмица, ай. Къде на мини-пула. Добре, ай. Къде е триъгълника? На тебе ли ти плащам, или? Да, аз също трябва, макар че навер ми кажеш тук безплатно се не. Не. Светне лампата трябва и там да пуснеш някакви моменти. Бе, ела, теле. Как са го измислили? Тук с лампа не са много нужни, даже малко Да, наистина. Ама, карай. Не са го измислили. Трябваш да пуска топките, като си пуснеш чинките, принцип. Но чай е служил смисъл по средата поне. Каква смисъл държиш четворка? Бе, лад. Какво? Чай малко, какво? Не, тя бялата е тук, пък космицата е тук, брат. Добре, чай, че голям филм. Ще откача. Ще разбиеш ли аз? Как да пущаш? Аз ще разбия. Аз отдавна не съм играл, брат. Вкарах ме цялата, галя. Мисля ми почва с фал. Искам цяла нощ на здравици, задника и долу. Искам тя да ми загъва мара, щото съм very low. Искам частен самолет да мога да се джиткам сол. И когато ми звънят да им дига моя хол. Искам цяла нощ на здравици, задника и долу. Искам тя да ми загъва мара, щото съм very low. Бил съм в схема за лева. Гледаш ме изтупан, бачкал съм много, не мога да бъда купен. Сега ме гледаш как съм, питаш, не, няма да се фукам. Работата ми говори, мой, че няма се преструвам. Какво направиха до тука с очите си мой видях. И ме питат как съм на топа, как се задържах. Бустам здраво, сменям си стила и не ме е страх. Щом хората говорят за мен, значи съм в тоя матч. Искам частен самолет да мога да се джиткам сол. И когато ми звънят да им дига моя хол. Искам цяла нощ на здравици, задника и долу. Искам тя да ми загъва мара, щото съм very low. Бъде ги направиш ето да пише
тази с предно, ще се тук топ, правиш тази. Значи, удръж тази с предно, горе повече топката, да може да отчисли топката бялата тук и да се върне някъде тук и да удариш тая. Не, някак си. Виж, така с преден това горе. Топка е много неудобно. Трябва да видиш и тук, тая топка, бялата, за да може да удари тая тук и трябва да там. Тя е мега трудна тая, аз не мога да карам. Само може да пусна. Ние ще караме. Не се, ти беше това. Аз не съм казал нещо. Тук аз съм дървяли. Не, сме се Не знам. Май ти аз се първам за осмиста, не знам само за сега. Кажете в коментарите, който чели. Добре, кажете в коментарите, ако той е за този джоб и ни вкарам срещу положния, не печеля ли аз, бе, човек? Май ти печелиш, да. Аз бях толкова бях спечел, защото като правил. Майка му да е байшани. Покарах му душа. Карай! Ще е. И друг път сме си губили времето. Да. Той път тя е казвале. Чай, че забравям камерата. Да. Само така, най-добре съм на Текен. Нали на Текен играхме? Да. Който иска може да дойде да го пробвам. Да. Щом бия него, значи... Щом би мене. Мисля, че ще бъде. Какви неща? Ето си опитен. Да се пуснем на Текен. На Текен ли? Да. Аре, правим. Ма ти много ли играеш? Не. Добре. Защото цъкам, даже ще играя с Шарен пак. Тръгна да падам, ще почна да те храня на фриш. Добре. Много е тегъв строгер. Аз почна да карам секта, да ми помогна да напишем един текст и... Бай, брат, не знам, ама като влезнах тук ми беше горещо, сега като стоя тук ми е направо студено. Толкова климатик там е пуснат на 23 градуса, човек. Къдете. Направо не мога повярвам. Айде да намалим малко този климатик, да го дигнем като градуси, викаме. Направо е студено, е от. Мога да кажа на барманката да го дигна. Да, ще е много добре. Да го сваля, да го дигне, ако го свалиш. Следващия път, като пешком да пушим цигари ми напомниш, отида да е. Като аз как да го включи, брат. Да, ама тя какво тя не може откъде да го намалим от копчета направо ние. Да, бе, обаче, виж коя е схемата. Единственият барман тук е там, на външния бар. И може да си вземеш нещо да пиеш отвънка и да влезеш. На този бар, що не. Аз мислех, че ония маняк, дето да е сега беше с нас, и той работи тук. Не. Теле, защото ти го пита, там ли се пускат стинки работи? Смятай. За котка няма никой заради коронавируса. Ами, като си заведение, като ударят две карантини и горе-долу фалираш. Да. Това е долу рождения ден, където правихме събитието. Всъщност, заведението е затворено, просто отвори за евент. Заради вас, бе. Бах ти филма, човек. То беше много гадно. Имаше двама бармани за цялото събитие. А единия бар е долу, другия е горе. Те декември май пак ще затварят. Да си говорим за кой е работа. Да. Ама голям филм, брат, теч. Пре участие, колкото можеш повече. Гледам на меди календара от 1 до 30, всеки ден. Ма няма почивка, даже някой дачи по 2 пъти. Изрът е много голям, брат. Чалгата е дружен. Да, чалгата наистина, те там са други маняци. Той е много... Цялата им индустрия е така, тя е устроена по начин, по който всички да са успешни, виж. Ние раперите повече са, все едно се възприемаме за конкуренция. Докато там, дори да се мразят, отиват на концерта и ще се прегърнат, и ще се усмихват и ще се обичат. Да, ама това е малко фейк. Защото един вид се говорят зад гърба. Да, прав. Докато аз съм си говорил даже с Митото Демо преди това. Там хората са лицемерни, брат. Всеки ще каже какво става, какво зад гърба. Там е повече бизнес, докато нашите се води някаква градска Добре, култура, не. виж. Да. Градим го повече на мускули и да се го правим за селеш, като там е мръсен бизнес. Трябваше аз взема един Red Bull, май. Заповядай. Не. Стига, аз не исках и той ми взе. Те ли? Не, тогава. Искате, да, ще го пием. Той ще се го пие тогава, че на 4К, да, виж. Остай бе, брат, снимахме GoPro с вишай обектив. Да, Някой монтажче, аз на телефона си правя много готини. Пращаме кадрите. Брат, тръгвам да вкарвам всичките кадри, които ми е пратил той, в програмата, с която ги такова. Телефона ми. Брат, никога не съм виждал телефон да прави такова нещо, съм бил с много гадни. Отказа, бе, човек. Почна да Значи първо гличват някакви къси такива зелени на екрана. Пробвай да го вкараш едно по едно. Брат, не, всичките. Трябваше да...
Все едно кадрите от 4К са толкова големи, брат, че телефона ми не може да ги възприеме. Ами не е толкова, няма 4К, самият си екран няма как да ги пуснеш наистина. И няма как да ги намали, то заради това, брат. Ама iPhone-а няма проблеми между другото. Аз сега си взех MacBook, нали така, много съм доволен, брат, направо. Да, как е? Ева. Мой се видиш във влога утре, значи. Мой се видиш във влога утре. Здрасти, братле. Пътнета. Този е много голям пич зад камерата. Ева. Аз не Поздрави. толкова. Как е, голям Този пиче. е много голям. Знаеш ли на какви места ходи човека направо, като му показва откъде е ходил направо на Това става? е монката, бе, брат. Това е... Аз ще почна да идвам тук, аз Виктор е само пита къде си е. Аз му викам, как бе, в Рубик, бе, брат, вече от никога не играе много често джага, брат, в Кубо. Ама някак път като 5 лева вход, брат, за да влезеш. Тук е по-спокойничко, Да. по-малко хора. Ма дали ще е отворено, нали сега заради вас го отвориха пак? Тук това се отворено. Втората част, в която правихме евента, Да, тя е затворена. и помещението събира 400 човека, заради COVID може да събереш 200-300, защото има такова. Сцената е, но макет колко е голяма сцената и игрателна градина. Имаш едно ниво, където сте барабани, тя си група. Второ ниво за китаристи, трето ниво и място, където си пред самата сцена. Бе, много макев как се включвам да снимам камерата с носа, брат. Такова карам турцинетката и бам, камерата с носа. Майко, вай, лек, уоу. Брат, ле, да, чувствам се добре. Пак трябва да снимаш, жан. Аз съм превъртял играта като крак. Хе. Имам мега много енергия, ма съм тре. Зве. Абе, защо трябва да не върш карата? Нарочно да се виждат топките. И реши ми на печатница. Маняци дохме тук да хапим на едно място, дето има работи с кашкавал. Картофни кюфти има, вей. Значи аз към... Брат, пълно се Стара Загора къв джоб ти бях показал един път да се вземеш това място. С картофни кюфти, яйце и кашкавал. Това е най-якото нещо на света. Но джоб с картофни кюфти, яйце и кашкавал. Но той Виктор не сега не може шо. Те ли? Има един джуниор брат отстрани. А, печо ни яйце. А яйце имате ли като добавка? Пържено яйце. Добре, значи с... На картофниките яйце и кашкавал. Тя на мен е снима. Да, ето се вижда. Да, няма проблеми. Може ли един джоб с картофна кюфте и кашкавал, примерно? Благодаря. А яйце имате ли като добавка? Пържено яйце. Добре, значи с... На картофниките яйце и кашкавал. Тя на мен е снима. Да, ето се вижда. Да, няма проблеми. Съм мега на дранж. Майка ми гледа влогович, не да го Не, тогава никога такова е, брат. Ето. Няма гледа ги, ама някой ги гледа, да. Е как няма? Не е виждала сина си от 2 месеца и половина, 3. Сигурно му Грузник по-хубаво. гледа поне в YouTube. Не, ма ние с нея наистина се обичаме повече от разстояние. Това защо беше нужно? Ще го върна? Може да го почеш, ама тя не те обича. Абе, брат, аз не знам за кой говориш. Не съм много просто. Bitches don't love fat niggas, bro. Ай, стига, бе. Той си дебел, бе, Олегофрен, затова ли го казваш? Ай, стига, чека, бе. Че му е болна тема. Оставя жени. Прибираме и сега. Да, прибираме се. И пак снима. Ще ти е на мумай. Я ще ходя на момент. Брат, всеки път излизам и се... Кой бе там е? Джанката. Кой ядеше? Толя за балони. Тостер с шунка, шкавал. Нали не ядеш месо, бе? Как бе, ям вече? Стига. Че се постригал. Вика, как бе, ям вече. Знаеш кой го подстрига? Аз ем. Да. Да. What? Тя работи в Брадал. Видяхме двойника и десетки се появи. И ми се почна То съм бил аз. Човек беше много крипи, беше с бяла тениска, караш тортетка, ете как се заставяше и така с раменцата и с така пречещица и аз даже се разсипам той Иля. Постоянно бъркам Илян някъде нещо. То почна да ядеш пак месо, бе. Аз не те джаджвам, просто ме е любопитно. Но всеки го ще е нужда да почнем да тренираме да ям месо. То не ти трябва да тренираш. То е ясно. По-скоро тренирай, Да, бе, не да знаеш. ядеш месо. Няма е бамто, а тостер с картофни кюфти, Наистина кашкавал празна и яйце. Аз хапнах домашна супичка, си сготвих сам. Пак ли? е? Да. Не и то. Това този път? Готвих леща. Най-годя маняк във Варна. Честно. Те ли? Аз съм го виждал, да, той явно на 2 години си наистина. Познат ми е, защото. Май той ма помни, май. Защото всеки път ме поглежда такова.
Дали не усеща? Баш чудя маняк. Лянчо ще го жили бая време в Волга. Си изгубил някакви фенове. А? Изгубил си някакви фенове. Да, 20 човека са му се справили да ме гледат Волга заради тебе, бахтър. Ай, 200. Ох, кога ще пускаш микстейпа, Какво чакаш? Стига, той само та бавя, брат, заради него ще ти замени кариерата. Но той си пуска в захер всяка вечер. Илянчо се заребил да готви. Готви си. Да. И в такава тенджера дърта си едно, че си готви от 40 години, брат. Такава тенджера имаме. Да. Много вайба такова за стъпички и за такива работи. Но ти трябва на губата ще става по-гадни стъпички. стъпички. Та се много гореща, просто сме там, дръжки. Какво става, Лук? То ще да го набия, ако ми беше казал нещо. Много мрази така да ме гледат в чорапите. Все едно, че съм някакъв извън земя. Не знаш? И съм и ядосан и направо ще му скоча. Ще му скоча на врата. Да. Дайте ми. Слагай това в началото на Бога. Как спря чалгата? Да, спич. Така чалгар. Минаваме ние. И сега като минава трябва да пуснат. Къде ти камерата е? В раницата. Що? Защото падна батерията. Who the fuck is you? Не знам, защо iPhone направи мега филмови кадри, брат. Мега филмови кадри прави. Особено като са на тротинетката и защото вървиш такова и се движи. Я ще е кинематограф. Да. Как аз съм гледал туториали за синематография. За да раздържиш телефоните. Да е по-равен. Генгстър ще крем. Не, знаеш ли го държа така заради микрофона? Ще го хвана от другата ръка и тук заглушава микрофона. Пак е много тъп. Ми пак се заглушава, едно такова не се чува както трябва. Чува се едно. Чува се едно преебано. Как ще е агресивния? Не съм с Не знам, аз пия само текила. Ама търпай малко. Ай. Чаня, ти не искате да ми отиде. За раницата? За раницата. Да. Има ли коне? Има пинестра. Бе. Ма що нямаш батерия ли? Да. Как бе, ти имаш повече от мене даже? Зарежда малко. Ох, тя те не се зарежда, май. Те се зарежда, май. Не спира ли? Оп. Тук има хора. Бе, тарамбука ли е това? Бахиято. Бе. Генгстър шит. Процентата става да дърпа някой теч. Няма проблем. До 50 кг. 60. Не може не се долет викам аз. Ец? Не. Ох. Ма те ги заебахни, че я тук въртим направо. А завиваш ли? Завивам и маш даш му? Зави мога. Бой, брат. Дай се наляво. Давам внимание с спирачките. Генгстър шит! Какво стана? Аз спрях да давам газ. Те къде са тези? Мислех, че са тези, ама не са. Къде са, бе? Те са завили наляво заради на печ колата, бе. Ма не, няма ги толкова бързо. Вай, как не заебаха, леко. Къде са, бе? Да. Вай, значи ми бая бавни с като дърпам. Мишелка винаги разправя някакви лъжи на Бога. Ец, няма.